залепим. Хайде. Тук е за кампаж. Аз си викам плаза. Плаза? Я не мисля кой е плаза. Абе, не са. Ясно. Не, първо сценичката. Габи, телефон ще ме скучи. Телефон е късно. Пина бързо. Изхабили ми го? Не. Абе, ма тъп ли си, бе? Да. Личи ми знае. Добре, вижда се. Това ми е важно. И. А, после. Какво ме интересува? Знаете ли днес какво приключили се сега? Град. Сыр. Дай, после сме горе. Нема ги, бе. Нали писах по стената с маркера? Изтрили са го. Тея. О. Габи, видели ме как набих чупчета? Да. Затова ми трябва. Ти пада веригата, ще вземеш водач. Еми да. Яре дига я. Абе, не, знаеш ли защо ти е паднал? Отключен ти обтегача. И аз се чуем защо. Не, знаеш какво да се стегне обтегача? Чуем се какво забравям. Ма сега... Чакай, бе. Чей, супер. Не мога. Ама като не трябва да скачаш, ще се степи. Като е отключен. Добре, добре. Не, бе, бам се. Не знам, аз. Имаш въшка. Е, тук. Махай я бързо на ето. Не, бе, бам се, бе. Айде, не знам, не мога да правя. Да, Чакай, айде. Добре, добре. Вчера горе. Айде. Сега, чакай, чакай. Треба, са? Къде е оттам, бе? Мама, ти де?
Ай. Май пукна. Какво? Как го прецени? Като бях прецени кама ли си пука. Абе, чуйте се, това потвърди от главата ти. Лебе, има преди, че пука. Моля да се фарим. Аре, Нали? аре нагоре. Лебе, тук сме. Той ще си взима таки сега срещу. Който е в групата Блайкерите, Бошката изпрати. България ни отминаваш. Той Бошката изпрати линк. Да, бе. Той Бошката изпрати линк. Аз го гледах в редите. Чакай само. Аз го гледах в редите. Дексти. Ма верно. Аз се съгласен бил съм ти да правиш. Ето е по-брат. Аз съм в тази група. Крис, Сабахна каза, че е въртел 80. А къде е Толи? Ето е много нагоре, може вече да се сложи в самите. Много нагоре те сложиш, направо нагоре. О, моля. Айде бе. Къде? Чакай да О, как пука. Искате ли? Ако пак са родители. Кой иска на нулето? Диеч, Бобъра! Бобър! Бобър! Тео! Искате ли всички на нулето? Има бе! Си рибкаме. Събака, ти като натисна. Не виждам се има количество. Аз няма полагам. Това беше като вчера. Аре на нулето всички! Айде. Айде! Добре, Аз съм втори! Не! Аз съм... Дени! Аз съм трети, за да снимкам. добре, аз съм чист. Към нулето. Снимка. Добре, втори. Да снимам бе. Втори. Аз съм четвърти. Аз съм трети тогава. Аз съм зад гапчета. Аз съм Зареждаме се по добрина. Аз си толкова горе да еднакви. Аз първи, той втори, Габи трети, Дени четвърти. Дени по-добър от мен, но добър. Аз по-добър. Сабагата. Трети и Бобър. Не съм последен. Ама при последния е най-лошо. Колко падна, че ми не мога да видя. Че извика? И аз винаги Давай, викам. как ти извика като... Абе, бе, има градска. Като леко падне колело. Като леко падне, знаете ли колелото как ще го земята? Оп. На коя скорост съм бе? Да, ма падна. Тръгна да ми пада телефона. Какви беха тези стъкла, бе?
Ох. Забахуй. Абе, това дали да се опитам да го хвана? Да, скачаме с тергата. Ай, се опитам. Дей, как ме засече, бе? Дени го хвана. Прави го. Аз трябва да се научим. Хвани го от рампите. Кои рампи, бе? Спукай гума. Ай, меко! Спукай гума! Спукай гума! Еми... Спукай гума. Не знам. Я виж къде се е набил. Аре, нямам пари. Кой вземи пари, тук те чакам. Он вика, знаеш колко ми е меко колелото? Отдолу. Спукай гума. Къде? На стълбите. Ето ме. И къде? Трънче ли ме? Не е трънче. Не знам, сигурно от стълбите. Имаш въшка. Не, бе. Ходи вземи парите, чакаме тук да ходим към мустака. Чики, бе. Събаха, бе. Викам на събаха да ходи да вземе пари, да ходим към мустака. Събаха, пай се оттам, бе. Кейсаго. Аз си го кейсам. Аз стълбите ги скачам. Стълбите. Събаха! Чуваш си оставаш колелото тук, кой ще пеша? Тук сме. Верно. Да, аз гледам съм. Събаха, още колелото тук сме. Събаха! Събахов! Мама ти. Дери! Я го извикай. Събаха, слушай, докато си с тези гуми, само че пукаш. Абе, след малко затваря, бе. Събаха, отивай, бе. Тука сме. Ние няма да мърдаме от тука, спокойно. Няма мърдаме от тука, бе, отивай. Събахата ми не е добре с главата. Оп! Кейс. Тео! Кейсако, нали? Кейсах ли го? Малко ще остава. О, супер. Денка, карат ли се? Дени, аз или ти? Дай аз първи, дай ми добре.
Оп! Нема, не мога. А? Кой е това? Аз не знам. Не, даже не. Пробвай се по-лесно ще. Брат, ще не сила още по-малко. От това не дека, няма шанс. Човек, Да, дека. да скочи в купе. Знаеш, аз съм твой. Ау. Какво пука и аз не мога да разберем какво е. Даже не видях какво правих си камерата. Късно вече завих. Те, аз съм тук. Страх ме да ми закача. Видя ли го това? Майва! Чух! Имам го поне снимано. Аре, кога скочи редите? Да. Ама не минаваме през центъра. Ще ми смеят той. За какво тука? Добре, си мога слушаш. Поне съм зад него да снимам. Нема минеш. Леле, добре ли си, бе? Малко! Леле! Я пробвам. Завърте кормилото. Сега аз как го направя? Да, ма тази верига много шива. Моите много спици. Моята много шива. Е! Но си бавен да е. Какво е, Бор? Знам, задна. Ама от тази седалка се до газо съм си я набрал. Абе, малко фронт. Аз съм камерамен, искаш ли да те има във видеото ми? Бати фиксата.
мами! Бобър, кажи на Денис разкара скока, за да го скочим. Долу. Снимаш ли? Да. Е там къде е. А, ето разкара. Силния скок. Гледам да нямам малки деца. Какво се снимам? Ето къде видиш където аз. И не го фащаш, нали? Дай да сменим скоростта. Не го хващам. Бам. Ще превключваш, бе, мама ти ден. Снимай.